Мария, много вода ще гледа. Да, да фана с това, дедо. Не, чакайте. Чакай да донесе. Свинската кофа или нещо друго? Друго бе, дай от това копиче. Мариан, ела шапките. Да видите, че го пратиме по компютъра. Да, бе. На сънката са. Дедо леко тече отстрани. Нещо, виж му краката, ако са отделили така костите. Ама е топло, първо е така, да виж и дукаш. Първо ще дукаш. Дай ела раз. Дай да си дукаш. Се дъвче хубаво. Топло е. Дукай, дедо, да не е такова, да не ми ти изгори заветата. Наси, отсам бе. Татко. Наси. Айде. Наско да си. Къде е? Сани. Ама той това не е изяло. Чупни си така, дай майка ти да си чупне. Татко ти, айде. Татко го после. Дай му това, това ще му дай. Дай това, предавай на майка ти. Дай другата вилица на майка ти, па това на тебе, ай. Това на майка ти. Нека си яде детето. Отсипете малко, Мариана. Виждате да си. Вкусно ли? Ръкавицата мисли. То голямо бе. Мата, що? Тя иска част. Сега го заклавам от 35 кила, не е надолу. Ево да фашам ли с това? Ти много се чудата мали, бе. Нека се четем. Лъжа попари, бе. Нарече една туритара, които не ти изпълва. Как не си, бе? Ай, не го прави. Не трябва вилица да не го прави. Там си, Другата ръкавица къде е? Машината я не може да му пикаме. Другата ръкавица къде е? И то! Я у мене. Мариана, да знаеш, че това видео, да знаеш, че така, че на Фейсбук. Да! Слагай ръкавиците и ти. Има, няма други ръкавици. Тия ще му дам, не може. Я не мога да Бутни видя. навътре тогава. Аз ще и ти. Още да го падат. Маза това вика с лопата се вземе и си го Ще изкараш. го изкараме. Дръпай, бе, дръпай. Голямите, много вода съм служила. Слушай сега. Аз ще и тук и... Аз. Не ги слагай на ръката, бе, така ги стяга Остави спрегни. на мене спокойно. Ти вземал до 10 си. Като си краднал, крадни лева да си. Кажеш, такива имал. Ще направим едно слайд шоу с една хубава музика. Ево и тук на земята. Ама я с вилицата. Това е това. Прави селка. Ево, пак ще иде. Дам си пари, имаш Ай, ще се поли. Ето да ти помогна ли? Стани. Тук ти пак. Иска, тук. Махни това. Тук. Дай сега лопата. Дигнете фолиото сега. Айде. Мило. Ще се качиш във Фейсбук, обърни се с усмихни. Ще те гледат много. Ево, топло и тук на морето. Ти метал топлото се сгъна алуминия. Я за тебе дори. Тук. Неко да... За тебе бе на дървото. Не. На земята остави някъде. Не ма падна, бе. Слушай, Мариана, сега се дай нещо да топне така, отпитаме на себе това. Айде, свилите. Много нощ ще кажа. Не, давай сега, давай, влези оттам. Не мога да разваля, гледай какво, как ще го Как ли бе, бе, вземи? Дай от тук да отсипеме малко. Може да няма ток от днес. И па на него не му трябва този всичкия сос. Ти отсипи малко да не му полива. Леко. Там къде си легнал оградина. Ела, Аз с гъна беше. По-топлото ти гледа път е въпрос за Ела това. да видиш. Я го остави някъде нази. Ето Сложи тук. го долу. Сега се килне соса на... Нещо му, не му се коси.
Леко, мамо, да не пръсне чака. Дай да дадете количката и на количката да се го скажа. Мене е количката. Трябва да запаш да връщам количката. Тук е свят не получай. Много полезно. Как ще дадеш на котката, бе, ясно? Това не си дава на котката. Ти добре ли си? На нея друго, на нея друго. На нея има кокали. Не, друго ти да Аз кажа, чупите там, бе. Чупи си още Сина, на... айде, бе, Мариана. Наистина, ела да Чупете чупиш, си. бе. Добре, бе, искам да... Абе, без вилица, бе. Направо с ръка нас. Дай с това, ако искаш така, че ти изгори, трябва да почуеш. Я като видя дека ти ми изгори, ти го оставям. Слушай ме сега. Леко, Мариана, да мине. Айде до количката. Да, давам ти количката. Си ме жив и здрав. Истина, така, с ръцете, махни тая. Фейсбук ще качим, Жена. Какво е памет? Ми пиши глас тук. Ама е сменете го този човек махово, видиш. Нека. Аз... Аз не знам. Нека. Не искам. После за тебе, айде. Идвата вътре ориза с дреболите, нали? Айде, Чирков, ти вътре го отвори. Спекло се, как не да гледа. Изпекло се, виж как се е такова... Не му дигни това да виж гей какво е такова. Като си пада колко си. Айде, далеч. Къде ще се... Горе сигурно, майка ти къде е оправил? Горе, Спалнята. Спалнята на нас ще ходи. Айде. Ще отидем да приготвим.